Kaj to je, pratka? Dobre. Skuli sme. Pa da vidim sa. Za prvi pot go igraja. A! Kakva je celta tuka? Ahahaha! Aaaa, tva li je! Aaaa, tva je jako! Idejam. Пресъздаваме старите игри! В GTA и мале GTA са брутални! Как се активира? Как се активират тия? Само аз не знам как се активират. Мале, блъстахме се във въздуха. Ааа, това е мега яко! Мале, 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 мале. Не взех нищо, така ли? Браво. А каква всъщност е целта? Серия обиколки или нещо подобно? А, раунд винър! Не знам как! Така. Ау, добре, трябва 7 точки да направим. Найс. Как тръгват веднага по-рано? Ааа, това е много яка игра. Rockstar винаги измислят яки неща. Ле-ле! Не! Не! Добре, горе-долу се обърнах на време. Out of range, catch up the leader. Еее! Трябва да разстигнем лидера ли? Не! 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 Fuck! Nice. Ооо! Това е... Това е нещо като... Това... Като на играта как беше? Коя игра беше така, с лидера? Някой да ми каже, она играта дето беше в Steam. Добре, не мога сета, все тая. Speedrunners, да! Това е Speedrunners едно. Оф, боже... Не! Точно на бомбата ли спях? Fuck you! Ууу, Димка, монстър отново е първи, като гледам ще спечели. А, опитват се да го нокаутират, не успяват. Ууу, мерси за че добро лов за теб. Монстър ще спечели май две игри, не, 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 ало зад него е, зад него е. Бум. Не, не го, а, не го оцели, не го оцели. Айде сега! 6, 5, аааа, Дим! Айде, Дим, да те няма, изгоряй ти! Бум! И беше и на толкова! Ей, на толкова беше! На толкова беше! Става ли едно състезание? Милочер, аз нямам добавени състезания за жалост. Йоу! Бустовици няма, окей. Не де, не де! Без да се блъскаме! Не слушам! Не виждам! Тук е много гадно. Не, не, не. Не! Еее! Това е много кофти са. Не, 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 три. Не, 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 плиз! Не, не мога да се докоста. Всички сме с по една победа. Добре, добре, добре. Не, ама защо ме путате нарочно? Това не мога да разбера. Не виждам. Ей! Край. Еее! Стига де! Защо сега аз трябва да ям всичко? За теб! Мързи за чия ръбро лав за теб! Всички сърца! Ей! Тука битката е брутална. Тука е блъсканица просто на макс. Всеки гледа да блъсне другия. Гледайте. Сега тия двама се сблъскаха. Опа, ей сега ще има стреляне. Дуф-дуф-дуф-дуф-дуф. Айде, айде. Пусти му бомбата, пусти му бомбата, край. Бум! Монстъре, приключи курса, брат. Приключи курса. И на тебе не ти се получи. Айде, джиджи, думо. О, яа. Аааа...
че няма 0 отзаде. Первездик, такъв мерси на черна лов за те, бро. Така. Как тръгват по-рано? Е, това ми е много интересно. Не, не! Айде сега без да се блъскаме. Поне да играме честно. О! Какво? Какви са тия екстри, бе? Аз съм хубав стрим. Чао, чао, бро, лов за теб. Ако Rockstar те банат отново без причина, какво ще направиш ми? Нищо? Ако ме банат перманентно, просто ще си купа играта наново. Само аз си съм прокалнат да умирам толкова тъпо. Айде, монстре, умри. Умри. Ей, сега ще го настигнат. Уу, питаха се да го гръмнат, ама не му се получи. Охо, охо, колата рампа. Фейл. А, бутна го. Браво е, лекар. Мерси, че бро, не мога да прочита обаче какво написа. Не, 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 без лошо, без лошо. Оставете ме веднъж аз да бия. Първи път аз бих, сега му оставете пак да бия. О-оу, да. Само веднъж поставихте и повече май няма да ми дадете. Така. И дейл. Аз сам се прецаках тука. Не! Еми край, рип. Забавете се някой лидера! Право на още да си купи толкова за... Е, много ясно, брат! Това е GTA. Монстър е! Бутона за стъп е точно под това. Под стрима. Гоу! О, един АФК, добре. Рестин пис, добре. Трима е по-добре. Няма да има такава блъсканица. Къде е това, бе? Ще стигна ли до там изобщо? Мале, стигнах, не знам аз как. Това беше нереално. Мога ли да рекордам? Мога? Найс. Не знаех, че мога. А как ли ще изглежда на рекордера това? Само един бог знае. Не, не! Е, колко време може да стреля? Това е баси простотията. Не, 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 няма да играя. Монстър се обърна. Браво. GG. Само аз си не мога да спечеля, бе. Така като гледам... Монстър е на първо място. Охо, бомбичка. Найс, найс. Аз обаче си я запазих тая бомбичка, защото знам, че ми е ценна. О, няма да ми дам пред теб, няма да ми дам пред теб. Няма да се прецакам да ме застреляш. А? Така. Тук може да си играем вечно. О, я. О-о. Ей, дем! Защо? Ами вечно, ама не е толкова вечно. Rest in peace! Бум. Гледал ли си женени с деца? Е, много ясно, бро, как няма да съм го гледал. А, така. И какъв късмет извади, че се обърнах. 3, 3, 1, 2. И аз съм естествено най-отдолу. Ми нямам опит, сега, какво да направя? Един издаде багажа. Айде умирайте, бе! Yes! You committed suicide! Какво? Как? Как се самоубих, бе? Аз минах през тях! Ох, за бога, защо? Мале, това розово не ми върви. Трябва го сменям. Мале, няма да го стигна. Добре, стигна го някакво. Давонката, мали, как скочи. О, не, поднасям. Не, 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 не. Yes. Не. Гръмна ме! Пак!
Не, аз нямам шанс да спечеля. Шансовете ми умряха заедно с мен. Това е много забавен. Дай, зарибяваш такъв! Охо, тия двамата! Тия двамата май приключиха бомбички. Не, аз взех аз. Малко избърза така. Без да се блъскаме, играем честно. Са, естествено имаме право. И пак, добре. Ела тук. Аре да няма ли добреш? Йес, бе! Йес, най-накрая! Записах я с една точица. Как ме страх да не ме блъснат. Не виждам. О, аз съм такъв. Елате. Ела да те подкоса. Да, айде. Още веднъж уинърче. Дай. И аз спечелих. Спечелих май, категорично. Да. 3, 2, 1. Бум, бич! Get out my way, бич! Yeah! 4-4-3-2. Има шанс за обрат, мале, прад ми сандвич! Сандвич! Фейл! Не ми се получи сандвичето. Кой е това? Файрхекс, окей. Ей! Мерси за лута, бро, а за чия малко се обърках така, са там. Мале, тоя пиче спечели, чайте, ще гърмът. Добре, гръмнаха се, аз обаче съм жив, чайте, аз съм лидера! Мале, как бъгна! Не съм ли аз лидера, бе? Да, аз съм, добре, трябва спечеля. Йес, добре! Четири, пет, четири, ауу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 уooo Извадих лош късмет. Ей сега въздуха, ако се блъснат. Чай аз пак да не блъсна на някой така мазно. Мерси за лута, бро! Катастрофата стана! Йес! О, бомбата. Ня, никой ня взе. Yes! Трябва да спечеля! Имам време! Yes! Да! Направи го! Супер! Много кръщиш, бе! Не! Мерси да чира, бро! Лъв за теб! 5-5-2! Мале! По две точки трябват! О-оу! Кой взе бомбата? Окей, няма взех аз. Но все пак оцелях. О-оу! Съжалявам, монстре! Ами, да. Аз минах просто напред. Какво? Откъде имах бомба аз, бе? Къде пуснах тази бомба? Не взех ли друго? Трябва да карам зад теб, защото ти си много гаден с това. Пак ми се блъснах! Демит. Бързо бръщане! О! Ще набира ли толкова бързо? 7! Пица бави! 3! 2! Yes! И сега! Кой взема преднината? А, не! Не съм аз още. О-о! Времето ми стича, то пич! Забързва! Не! Не ми стига! Господин Даволнката, който не беше взимал рунд от милиарди години.
Така. Все още сме 5-5-7. Мали, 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 мали. Тук ще падне голяма забава. О-оу. О-оу. И какво кацане направих само? Монстър, пази се, пази се, бавиш ме! Не, защо? Поне не беше нужда да ме бавиш. Сега не мога да го настигна. По смъртно не мога да го настигна, много е напред. Fuck. Rest in peace. Гошпа го няма. Мерси, че бро! Лав за теб! Но... тука не успяхме. Чайте малко да го спра този телефон, стига е работил. Колко ти се стана? Ами да, това ще бъде последното сигурно. Не знам. Защо е толкова тихо, когато играт те? Ох, блъсканицата е голяма. Айде да Волка не му дай победата, т.е. 5 не му даве, ще стане с 6. Гърми го, гърми го, моля ти се. Имаш, имаш, гърми, човек имаш. Заради отиеб. Дай, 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 гръмни го сега. О, я. Но окей, изпочвам същия дух. Мерси, че е браво, лов за теб. А така да Волка, давай. Давай, вярвам в теб. Имаш силите. Бомбата, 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 бомбата. Посима, посима, посима я. Айде, дай. Ииии, закъсня край. Хвърли боба. Хвърли бобчето, за жалост. Само не трябва да даваме победата на Файера. Защото иначе печели матч. Ай, точно него му я дарохме. Но сме се. Но не! Монстъре, убивам те! Oh, yeah. Пожелавам ти победа. Отече тая брат, отече. Отписахме я.